Здравейте, ученици! Виждате, на дъската съм поставила 3 знамена. Познахте ли, кое от тях е българското? Точно така. Нашето знаме е бяло, зелено, червено. А знаете ли как се казва нашата държава? България. Точно така. А коя е столицата на България? София. Отлично. Вече сме готови да преминем към новата тема. Ще започнем с едно стихотворение "Родина" от Младен Исаев. Имам хубава родина. Тя е слънчева градина, с широки равнини и високи планини. Как ви кара да се чувствате този отказ? Точно така. Стихотворението ни показва колко красива и богата е нашата родина. Запишете заглавието в тетрадките. Нашата родина, а ето и плана на урок. Първа точка. Коя е нашата родина? Втора точка. Националните символи. Знаме, герб и химн. Трета точка. Националният празник 3 март. Четвърта точка. Как показваме любов към родината? Първата точка. Коя е нашата родина? България е родина на всички свои граждани, българи, роми, турци, арменци и други. Тя е красива страна с планини, реки, градове и села. Вижте тук, Рилският манастир е една от най-важните духовни светини на страната ни. Това е паметникът на свободата, издигнат на връх Шипка. Ето това е старият Пловдив, известен с амфитеатъра, красивите си къщи и кълдъръмени улици. Какво показват те? Точно така. Те ни напомнят, че България е красива страна с богата история и традиции, които трябва да пазим и обичаме. Деца, вече разбрахме какво е нашата родина. А сега нека си спомним кои са националните символи на България. Те са знамето, гербът и химнът. Погледнете българското знаме. То е с 3 цвята. Знаете ли какво символизира 3 цвята? Белият е символ на свободата, мира и чистотата. Зеленият на природата, зелените гори и плодородните полета. Червеният на кръвта на героите, които са загинали за свободата на България. Точно така. Знамето ни се издига пред училища, кметства, други обществени сгради. То е знак на гордост и принадлежност. А сега да погледнем гербът на България. Той е с червен щит, стрелава, които са символ на власт, сила и храброст. Над щита има голяма корона, а под него дъбови клонки и бяла лента с надпис "Съединението прави силата". Това мото ни напомня, че когато сме заедно и единни, можем да постигнем всичко. Третия символ е химнът. Това е тържествена песен за България, която се изпълнява на празници, спортни състезания и важни събития. Химнът на България е "Мила Родино". Когато го чуем, всички трябва да станем на крака. Така показваме уважение и почит към нашата родина. Всяка държава има свой национален празник. Най-важният ден в нейната история. За България това е 3 март. На 3 март празнуваме освобождението на България от османско владичество. Ден на признателност към героите, дали живота си за свободата. Знаете ли как българите показват любов към родината? В столицата и в много градове се провежда тържествена заря проверка и се издигат националните знамена, пред паметниците се поднасят венци и цветя.
В училищата и читалищата има празнични програми, рецитали и песни, посветени на героите, дали живота си за свободата на България. България е нашата родина, малка, но красива, свободна и смела. Ние я обичаме и се гордеем с нея. Съединението прави силата. Точно така. Днес какво научихме? Че България е родината на всички нейни граждани. Да обичаме родината означава да пазим природата, традициите и героите. Благодаря ви за вниманието. Запишете си за домашна работа страница 30, задача 4 от учебната тетрадка и една творческа задача. Нарисувай забележителност от своя край и напишете: това е част от моята родина, аз се гордея с нея.